Здравейте, приятели! Днес предлагам да приготвим една сезонна, много вкусна, ароматна гозбичка. Това е пълнен патладжан. Погледнете колко примамливо изглежда. И ще ви разказвам в процеса на готвенето какви продукти ще използвам. И така, трябват ми три големи, средно големи, може би, патладжана, които ги разрязвам на две половинки. И трябва да я издълбая отвътре, така че да станат тези половинки като лодчици. Издълбавам ги с помощта на една голяма супина лъжичка. Става много лесно. И лодчиците, които съм получила, сега ги нареждам в една тава и посипвам със сол. Целта на солта, да ви кажа, само не да изкара горчевината от патладжана, а просто да усоли малко патладжанената основа. Иначе патладжаните, които се продават на пазара, те са култивирани и вече в тях няма тази горчевина. А вътрешната част ще нарежа ето така на дребни купченца и ще прибавим към пълнежа. Сега слагам олио да загрее на котлона и имам пилешки гърди. Това е около 400 грама. Пилешките гърди смилам на кайма и слагам пилешката кайма да си запържи в загрятото олио. Когато каймата побелее, добавям в моята тенджерка и нарязаната вътрешност на патладжана. Също така ще прибавя тук и две глави лук. Лукът също го нарязвам и прибавям да си запържва към пълнежа в тенджерката. Сега взимаме и един голям домат. Домата първо го заливам с вряла вода и след това го обелвам, така си бели по-лесно. И сега беления домат нарязан на малки купченца. И тези купченца също изпращам в моята тендерка, където се запържва пълнежът. По-нататък следва чесънът. Аз използвам пресен чесън и го нарязвам наситно. Вижте, почти 3 цели глави. Ако нямате пресен, сложете 3-4 скелитки. И също използвам замразения зелен чесън, за който съм слагала рецепта в канала си, на който му е интересно, може да погледне долу в описанието към видеото. Ще оставя рецептата за този замразен зелен чесън. И две топки от този зелен чесън също слагам в тенджерката към пълнежа. И продължавам буквално още 5 минутки да запържвам пълнежа. И най-накрая трябва да го вкусим. Пробваме го, ако не е достатъчно солено, защото аз съм слагала солчица в зеления чесън. И посоляваме на вкус. Добавям черен пипер, червен пипер. А лодчиците, които съм наредила в тавичката, сега трябва добре под течаща вода да измием от солта и да ги изтискаме. И след това ги нареждам в тавата. Пълнежът ми също е готов. Пълня с пълнежа всичките лодчици и взимам още един голям домат, обелвам го отново, режа го на шайбички и с тези шайби покривам отгоре подготвените лодки. И слагам да си печат на 180 градуса в загрята предварително фурна за 1 час точно. След 1 час получаваме ето тази красота, която може да сервирате, поръсена с зелен лук или с наситнен магданоз, копър, върви с всичко. Ето това е, приятели, рецептата ми за днес и ако тя ви е харесала, аз както винаги ще оставя за вас всичките продукти, точните им количества, грамажите долу в описанието към това видео. Също така ще оставя и линкче за рецептата на замразения зелен чесън, как го правя, за да го запазя за зимата и да използвам за различни ястия. И така, приятели, а вас ви каня аз отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, да не пропускате и следващите ми рецепти. Гледайте и другите ми видеа, оставяйте вашите коментари, лайкове, задавайте въпросите си. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро и надявам се до следващи вкусни рецепти отново заедно.